Докато бях в един творчески автакт, реших да спретна това, което много отдавна седи и зрее. Това е онзи велик инструмент, с който се градират кожички, дето се правят онези прекрасни завити линии. Кой ще ми държи апарата сега? Не е ясно. Ето така. Така. Третата ръка отново ми липсва. Така, доколкото се вижда, могат да се правят всякакви вити. Това движение може да се прави върху добре намокрената кожа. Конструкцията е много сложна и позволява слагането на различни по вид аксесуари. Ето това е конструкцията. Таз, чак да кажа хуйовина, е от това, дето държи лебеда на душа от едно време, месингово, и е срезано до някъде. Една тръбичка, която е с от диаметъра на да влезе хубаво плътно, да може да лагерува добре, и едно мъжко парченце със същия диаметър, което да влезе тук. И идеята е, че и това се върти, и това отпред се върти, което беше много важно. Иначе аз фиксирано имам. Така че, когато човек го хване в ръка, като онзи пич от филма, и започва така хубаво, с едно въртеливо движение, по добре намокрената кожа да прави завойчета. Може да се слагат също така и други инструменти. Ето този накрайник предния е по-широк, по-тесен, по-мек. Той е от месинг направен, от месинговата ръчка, и прави същите възвои. Айде, Никола, честито! Ето, пускам да се види как прекрасно изглежда.